Щом ти си до мен, знам, че има смисъл. Предизвиквам те да напишеш името на момчето или момичето, с което искаш да споделиш Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour в твоя град. 10 от вас ще спечелят награди специално подписани от мен. Очаквам те на следващото парти на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour, което правим заедно специално за теб.